Здравейте! Ние ще си говорим за арабският халифат. Арабският халифат съществува от 875 до 1432 година, като за този период имало доста войни с Византия и с Испания. Определено арабският халифат бил един от най-големите тогава арабски държави и определено можело доста лесно да заличи Византия от картата на света. Но благодарение на нас през 818 и на Карл Велики година по-рано, 917 и 905 година при Карл Велики, България окончателно спира арабският халифат и спасяват Европа от арабско завоевание. И ние, българите, трябва да сме горди с това, че благодарение на тях ние имаме тази държава и сме спрели арабите по яловете. След това Карл Велики му е дадена титлата кесар и той е единственият български хан или владетел, който е влизал в Константинопол приятелски, не враждебно, приятелски, и е успявал да направи наистина доста неща за България, които византийците са съгласили да направят. Много хора, много историци днес спорят защо е поискал, му е била отстъпена тази титла, но според повечето източници тя е за благодарност от това, че е спрял арабите и му е дадена и територията Загоре, която не е Стара Загора, просто така се казва Загоре. Той я анексира и по този начин България се разширява. В следващия епизод ще си говорим за Римската империя. Чао и до нови срещи!